Добре дошли в моя канал за кето и нисковъглехидратни десерти. Аз съм Деяна. Днес ще направим един десерт, който ще бъде много актуален. Във времената на Великите пости сме и много от нас избират да с още една допълнителна рестрикция и да избягнат всякакви животински продукти. Затова днешният чизкейк, който ви предлагам, е без яйца, без млечни и дори без желатин. Да, възможно е, плюс това ще се получи много вкусно. Реших да направя чизкейк с кокосова сметана. Желатина ще заменя с агар-агар и ще се получи бързо и лесно нещо вкусно. Какво е агар-агар? Агар-агар е сгъстяващ агент, подобен на желатина, но от водорасли. Той е абсолютно вегански и за разлика от желатина, при него е необходимо сместа, в която е поставен, да бъде доведена до кипене. Плюс това необходимо е да покипи поне 2-3 минути. Друго отличие от желатина е, че агар-агар може да се стабилизира на стайна температура. Ако имате място в хладилника, сложете вече заварената смес в хладилника, но и да я оставите на стайна температура не е проблем. Ако все пак не избягвате млечните, вместо кокосова сметана може да използвате заквасена сметана или маскарпоне или крема сирене, който и вариант да изберете, ще се получи много добре. Този път реших да овкуся с лайм. Ако този аромат не ви харесва, а имате лимон, използвайте лимона. Друго, ако пропускам, май не. Десерта ще го направим в 3 основни стъпки. Първата стъпка е да направим основата. Втората стъпка е да заварим кокосовата сметана, сока от лайм и агар-агар, а третата вече кокосовата смес и месестата част на авокадото да ги блендираме. Така ще получим плънката за нашият веган чизкейк. И да започваме. Забравих. Сега е момента да харесате това видео и да ме последвате. Защото следващите рецепти ще са за кето козунаци. Не е добре да пропуснете. И така. Необходимите продукти за днешният кето веган чизкейк са:
Благодаря, че изгледахте. Аз съм Деяна. Очаквам ви на моя канал Keto Cake BG за още рецепти за кето десерти. До скоро!